В Мантра наслада знаят какво означава истинско мляко. Натурално, свежо, произведено с грижа. Но те направиха още една крачка напред. Днес тяхното мляко не само отговаря на най-високите стандарти, то е въглеродно неутрално. Здравейте, намираме се в община Сливница, София област, в това перфектно и хубаво преработвателно предприятие. Мандра наслада е зад нас, която разполага със собствена дистрибуторска мрежа от 15 магазина в цяла София, собствена марка, хора с голяма визия и въобще с огромен потенциал. Мандра наслада се свърза с Carbon Safe. Искам да кажа, че фокуса не е върху Carbon Safe, а е върху добрия пример, върху Мандра наслада, която закупи въглеродни кредити от нас с цел, за да станат въглеродно неутрални, да отличат своя продукт, да наберат конкурентно предимство, да сложат една брошка към този висококачествен продукт. Мандра наслада е пример за устойчивост, Мандра наслада е пример за това как се прави бизнес. Аз благодаря на собствениците на Мандрата за визията, която имат. Управителите на Мандрата споделиха следното. Ние купуваме тези кредити от вас, защото знаеме, че парите ще отидат към земеделските производители, към животновъдите и ние по този начин ще ги подпомогнем, за да добиваме още по-добро и качествено мляко. Всеки бизнес генерира въглеродни емисии, това е неизбежно, но днес има начин тези емисии да бъдат компенсирани, което е и отличително предимство за продуктите. Така фирма Carbon Safe показва как насърчава визията на земеделците и им помага да реализират добрите практики. Това е модел, в който всички печелят. Земеделци подкрепят земеделци. Бизнесите стават по-устойчиви, без да правят компромис с печалбата си. Потребителите получават продукти, които правят разлика. Искам да похваля Даниела Стефанова, която е с голяма визия, свърза се с Carbon Safe, с цел закупуване на въглеродни сертификати, избягване на емисии, обхват 1, обхват 2, с една единствена цел да станат въглеродно неутрални, да отличат своя продукт. На мен лично много добро впечатление ми направи, че както ни беше писала в мейла, буквално писа, аз знам, че по този начин ще възнаградя и земеделските производители, и животновъдите, които са наши клиенти и ще им помогна директно в това нещо. Дани, благодаря ти за това, което правиш. Страхотна си, заповядай, това е сертификат, който доказва, че ти си въглеродно неутрална, не можеш да търгуваш с тези кредити, те са изчислени единствено и само за целта на вашето производство, което имате, което сме сметнали. Благодаря ти, успех пожелавам. Благодаря много, благодаря ви за бързото и експедитивно изпълнение. Ние благодарим за доверието. И се надявам да работим и занапред заедно. Carbon Safe работят с компании като Мантра наслада, които искат да направят бизнеса си устойчив, без да губят от своята конкурентоспособност. Carbon Safe е първата компания в Европа, която има реален одиторски доклад за случили се отстраняване от земеделска дейност. И Carbon Safe е първата компания в Европа, която направи 2 сделки за въглеродни кредити на цена от 30 евро и реално върна приходи към земеделските производители. Земеделци прилагат устойчиви практики, които улавят въглерод в почвите, чрез регенеративно земеделие, залесяване или други методи. Тези фермери получават въглеродни кредити, които могат да продават на компании, които искат да намалят своя въглероден отпечатък. Откакто Carbon Safe изготвиха индивидуална програма за моето стопанство, не само си оптимизирах разходите, а и получавам и допълнителни приходи. Carbon Safe? Те са експерти в въглеродното земеделие. Показват ти как можеш да улавяш въглерода от атмосферата в почвата и така да печелиш кредити. После тия кредити ги продаваш на въглеродната борса, където са най-големите играчи. Те ти дават пари за въглерода, който си уловил, за да си компенсират техните емисии. Абе, буквално пари от въздуха. Брей! А избиваш ли си разхода? Абсолютно! С програмата на Carbon Safe оптимизирах разходите и намалих харчовете за гориво, торове и какво ли още не. А пък почвата става все по-плодородна.